Здравейте! Днес ще играем Майнкрафт и ще ви покажа същността на редстоуна. И всичките материали, които се правят свързани с редстоуна. Така. Това е редстоуна, праха. Той служи за много неща, предимно за защита в Майнкрафт и е енергиен източник. Нали. Така можем да си направим redstone блок. Така можем да направим enchanting table, с който като енчайтнем кирката си, и то златната, можем да достигнем при разрушение на redstone блок, можем да достигнем до 8 парчета прах. Ето така се прави redstone torch. Той ни помага за задействането на редстоун праха. Така се прави редстоун индикатор ли беше? Не знам, но се ползва като удължител. Той така, ще ви го обясня направо. Когато направим 15 блокчета червен прах, праха постепенно започва да намалява проходимостта на енергия и това е един вид като удължител. След 15 блокчета, като енергията я няма, сложим ли това нещо, нататък продължава тока. Един вид удължител, да се каже. Така се прави бутон. Ако искаме каменен бутон, може да заместим дървото с камък. Така се прави плочка. Ако искаме да я направим камена, ще заместим с камък. Така се прави плочка от скъпоценност. Можем да направим плочка и от злато. Тази е от iron. Така се прави ръчка. Така се прави кука. Така се прави лампа. Ето какво представлява лампата. Аз свързвам този пример с лампата, ръчката и редстоуна като в бита. Нали, лампата и ключа ги свързваме с кабели. А тук лампата и ръчката са свързани чрез редстоун. Така че аз в този пример определям редстоуна като кабелче. Така се прави сензорен индикатор. Такъв как му беше името, само да се сетя. Не беше сензорен индикатор. Сега извинявам се за това, но му забравих името. Сензор за дневна светлина. Да. Извинявам се за неудобството. Това беше сензор за дневна светлина. Това са релсите. Така се прави обикновена релса. Така се прави индикатор на релса. Така се прави майнкарт. А вече нещата, които ги няма в Minecraft Pocket Edition, това са буталата. Няма обикновеното бутало и лепкавото бутало. Така се прави буталото. Така се прави лепкавото бутало. Само да махна това, не знам как го прави тук. Тук отдолу слагаме буталото. Това са енергийните източници. Енергиен източник е редстоун факлата, ръчката, индикаторната релса, редстоун блокчето, плочката, честа, трап честа, бутона, кукичката и сензора за дневна светлина. Така, това беше същността на редстоуна. Надявам се да съм ви помогнал с справянето на някои от редстоун нещата.
Благодаря за гледането. Може да гледате и други клипове на канала ми, който е по този начин написан. Но защо го пиша, като вие сигурно сте в канала ми, но ако гледате от друго място този клип, да знаете, че на този канал може да гледате други клипове, не само за Майнкрафт, но и за други неща. Благодаря за гледането и до скоро!